започваме да снимаме. Това е домът на госпожа Иванова. Ето я и нея. Здравейте, госпожа Иванова! Здравейте! Драго ми е да се запознаем. Аз съм Миро. Много сте притеснена. Печелите кухни от мебели за всеки. Тук е тя в нашия бус. Аз искам да ви попитам 2-3 въпроса, за да може да разберем малко повече за вас. Как стигнахте до мебели за всеки във Фейсбук? По принцип обичам да разглеждам мебели. Винаги Супер. съм харесвала да разглеждам мебели. Супер! И попаднах на нашата вашите, страница. винаги са ми харесвали. И когато видях Томболата. реших да Решихте да участвам. Да. Чудесно. И то малко импулсивно, така по принцип аз в днешни времена нещата... Си мислите, че Да, всичко е да, лъжа и да, измама? да. Не е измама. Сега ще дадем вашата кухня, даже ще я покажем на нашите приятели. Купували сте си нещо от нас, от мебели за Честно всеки? да ви кажа, не е за сега. Ето, вече ще имате възможност да си купите нещо и да препоръчате мебели за всеки на някой друг. На всички. Какво На мислите всички за вас нашата казвам. игра, за нашата томбола? Какво мислите? Да ви кажа, много е хубаво това, което сте решили да направите. Нереално ви се струва, май. Много нереално. И аз Щастлива нямам ли думи, щастлива съм и не знам какво да кажа. Добре. Просто не вярвам, че е истина. Дали ви харесва наградата, която ще Много, получите? много. Кухничката Аз ще винаги влезе съм по си потреба. мечтала, да. Супер, чудесно. И какво ще кажете на приятелите на мебели за всеки? Ами да им кажа и те да участват в томболата и да си купуват мебели за всеки. Да. Наистина е реално всичко. Супер, Да. супер. Много се радвам. Елате сега да покажа вашия подарък. Само да отворим бушчето. Сега ще покажем подаръка. Така. Много съм притеснена. Не се притесняйте, аз съм притеснен, така че сега само се пазете за малко. Така. Ето сега. И не вярвам. Не се притеснявайте. Ето това е първата част от вашия подарък. Една мивка. Заповядайте. С която да правите много салати, манджи и така нататък. Да си миете чиниите и така. Благодаря ви за участието в мебели за всеки, томболата. И участвайте още, за да може да печелите и други награди. Това беше госпожа Иванова. Аз съм Миро от мебели за всеки. Хубав ден на всички!